разполагаемый мне ремень камок. Какой высоко горе. Виканин камок още. Къде стърчил на скала. Легендата е, че Мирема от бившето старо село, което е било на реда средния при идването на турците. Тръгнала да бяга, за да не я изнасилят и стига до този камък отгоре по билото и се хвърля. Голям комплекс от скали. А виканин камък е от легендата за ангел войвода, Вълчан войвода. Казва се, че Вълчан някъде в този район заровил злато и отгоре от скалите хвърлил тези, които заровили златото, за да не кажат къде е. Това е виканин камък. Оттам като са викали, като са падали, така останало. Да. Тук има като прецеп. Здравец. Има козирки. Знаци по тях. Както се предполага, ако е светилище на по ангел Личков, се предполага, че е светилище Мирема. Както го описва в книгата. Така надолу е Стърно дере. Излиза на Мечи поляни. Голяма верига. Някой надпис няма ли още? Някъде горе. Тук има една площадка, но няма нищо на нея. Камък дето стърчи интересен горе. И той като някаква глава. И така. Втори етаж. Нещо. Приличещо на намеса на човешка ръка не се вижда. Малко така на някакъв образ. Ама иска доста фантазия, за да го направиш. И тук какъв. Той е като заслон. Спирам и раницата. Нещо армаган да му даде. Ето тук. Не така мога ли да го снимам? Тя от тебе трябва да се вижда. Като заслон. И оттатък има още. Видя ли е главата?
Ето. Даже не е точно рептил. Не прилича на тия... Южноамерикански или северноамерикански? Там някъде малко дръпнати така. И тук нагоре, я гледай какво е. Не мога да го снимам, аз не мога да го хвана. Трябва да се отиде някъде отстрани, за да... Отстрани има това обрасло всичко. Да. Голям такова. Това само от гюнето да се... Той от гюнето няма да я видиш сега. Да, има листа, тогава го нямаше. Тогава нямаше.